хора в Перник са уволено съм и става много зле. Обърнаха се местата. Вижте какво става, и масата се обърна, хора. Всичко се обърна. Гледайте, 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 гледайте. Гледайте, гледайте, гледайте. Гледай, хора! Хора! What the hell? Holy shit! С малко тази хора ще падне. Заваля, трябва да съм малеко отпочувам. Хора, то заваля, бе. Некъде тук май ще става торнадо, не знам, хора. И трябва да полудява вече. Не знам какво става, хора. Гледай, лампите вече примигват, Себастиан. Ето, примигват. Чудовите паднаха, дедо ми е свидетел, че всичко падна. Ето, цветарната падна. Всичко падна, ето, право го от неба. Ето, сега е спокойно, ма заваля, много ясно. Хора, преди малко грамеше, ако сте освободено, или накъдето и да бъдете, да сте освободено, това е освободено. Добре, аз се отдалечим. Хора! Гроздото, хора, гроздото. Откачило се гроздото. И гроздото се откачило, бе, хора. Дедо, гроздото се откачи. Гроздото се откачи, бе. О, Боже. Гайс. Гледайте сега. О, Бога, бубито ти со. Балерина, капучина, балерино. Трябва да Сатурнита. Леле, хора. Вече става леко торнадо. Хора, гледайте. Понася всичко на некс. Хора, да се къде си понася това тази точно с корона маска, хора. Разбирате, всичко е много опасно, май. Гроба се откачи. Гроба. Не искате да знаете кой гроб. И още продължаваме, хора. Гледайте, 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 гледайте. Гледай, хора, понасяме се. Понасяме се, хора, хора.